каза преди малко. За 4-тактови малумни. Кой е малумни да се продаде 4-тактови, да си купи до Аз бях първия, втория, Щеро ще е третия. записано днеска, каква сме? Днеска сме И Цето ще е четвъртия. 10.2.24 година. Цето току-що се произнесе. Юни месец очаква да ми... Това му е първото палене. Новото конче. Айде, коня се подготвя за бой. Коня е готов, брониран за първи бой. Ще правим кръщене днеска. Снимам го в здраво състояние. Да. Само съм го разработил. Само съм го разработил 2 часа, сменихме маслото вчера, готов за бой.